Здравейте, приятели! Това е мой клип на Clash Royale, където ще покажа с една приятелка, която също и тя е ютубър. Канала и ще го има в описанието, може да го видите и да се абонирате за нея. Сега успяхме да наспамим 11 пейки. Сега вижте. Тук трябва първо да си отнесеме кулите, както виждате. И сега, когато мине половината минута, когато елексира става 2 пъти по-бърз, ние тогава аз трябва да наспам елексир коректори и тя да пуска неща и аз да ги дъвкам. Може и вие да пробвате това и да напишете в коментарите колко пеки сте успяли вие да наспамите. Сега почвам да ги спам. Ще ви пусна на 2. Втора пека. Трета пека. Скоро се пуска четвърта пека. Петата пека. Четвърта. Още шеста пека вече. Станаха за сега колко пеки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 пеки са за сега. 9 пеки. 9 пеки. 10 пеки и 11 пеки. Надявам се видеото да ви е харесало. Няма да е много дълго. Тук исках да ви покажа колко пеки успяхме да направим. Мисля, че днес ще има още поне един клип. Благодаря за гледането. Приятен ден!